Здравейте! Казвам се Ангелина. Завършила съм български и немски език в Пловдивския университет и работя като учител и като преподач. В тази връзка мога да кажа, че имам няколко преведени книги. Освен това съм завършила и курсове по актьорско майсторство, както и специален курс по дублаж. Имам опит пред камера, снимала съм реклами и за България, и за чужбина, като имам и реклами, в които звучи само гласът ми, но те са за България. И понеже много обичам да чета, много бих се радвала да получа възможността да дам гласа си на някоя прекрасна аудиокнига. Надявам се един ден това да стане. Другите неща, които обичам да правя, това е да шофирам и да плувам. Това е за мен. Благодаря.